нея младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, наборяват. В конкурса се включиха рецитатори от 4 града – Русе, Разград, Добрич и Силистра. От година на година нивото много се вдига. Значи, оказва се, че когато създадеш необходимите условия, необходимата мотивация, българските младежи, защото те не са деца, тези за които е конкурса, те са от 13 до 18 години, полагат необходимите усилия, започват да им става интересно, любопитно. Днес е Гергьов ден! От овце стадо, тъй беше вчера поди ровчарят. Победител в надпреварата стана русенецът Кристиян Симеонов. Той получи парична награда от 600 лева и грамота. Второто място бе поделено между Ралица Добрева от Добрич и Момчил Маринов от Дулово. За следващата година намерението на организаторите на конкурса е да привлекат за участие деца от още поне 2 града на страната, както и да изготвят интернет-сайт, в който да бъдат поместени творби на български възрожденци.